здравейте, котенца! Аз съм Муци и днес ще правим мюзикали разглеждане. Дай го сложим тук. Така, както виждате, тапета ми е нов. Хъскита. Въпреки екран не мога да ви го покажа, но всъщност той е на вълци в капан със сънища. Да. Не знам защо, много макефи. Всъщност мога да ви го покажа, ще ви го покажа на снимка. За хората, които се чудят какво е мюзикали. Там правиш разни... Да, срещнах мутант канибал днес. Щях да го убия, ако не ме бяха убили. Малките канибалчета. Също срещнах някакво странно канибалче, което скачаше и беше като някакво бурче. Ето го това капан за сънищата вълци. Вижте какво се готвим. Също намерих една друга снимка. Аха, това е за Ники Ред 1. Този човек е Майк Пирър. Но гледай го добре, даже ако искаш ще си спреш клипчето. Аз сега ще остана сега, да си спреш клипчето и да го видиш. Беше така, не се това тук. Не тук, ето тук. Не тук, ето тук. Да, така. Да, вече сигурно си спрял клипчето и си видял. Така, вече си го пуснал сигурно. Щом го чуваш. Ще се изтегли друг капан за сънища. Просто кефият. Така, ако не сте забелязали, т.е. да, ако не си... Какво правя? Ако не сте забелязали какво ми е станало в ютуба, ако не сте забелязали, в ютуба ми вече си имам и банерче отзад. Да, имам си такова, дето се е моята снимка. Не знам, трябва да си я сменя. И банерчето отзад е на котката ми. Мисля да го сменявам скоро, защото вижте как изглежда грама ми някакъв си кафяв. Но все още имам малко банери, които не са толкова хубави и да. Ще ги измисля някакси. Така, нека да започваме. Ще ви покажа и заключените, които никой не може да види, но вие ще ги видите. Да ви тъпите реклами, бе! Ето го. И нека да започнем. Чакай. Спрей. Така. Знам, че го спрях на много странно място. Само да кажа, ще разгледаме всичките. И нека да започваме. Това е последното, което съм качвала, което съм си записвала. Не знам защо го направих така. Аз го заключих. И това е друго на Five Nights at Freddy's, което мисля да правя още, но не съм го започнала. Аз така си ги записвам някои мелодийки, за да мога да пък избяга от страх. Не, просто избяга. Тук си бяхте в колата и аз така съм си. Да. И така си ги записвам, да мога после да правя клипчето на тях. Как си пръсна крака? Това не знам какво. Айде бе, пускай се бе. Нещо да се пуска. Карай. Чакай. Знам кое ето е. Ама нещо да се пуска смешно. Гледайте. Сега да видим на се опитва. Правихме доста на това. Гледайте. Тук не, това да е истинското. Тук си правим. Гледайте, тук е наистина. Скача сега. Сега скача. Тук се удари и двете са смеят като пиндури.
доста направихме. Get ugly. Get ugly. Girl, I like the way you bring that back. Тук ми смисъл, Like dance like that. Тук ми смисъл, не знам защо. Girl, I like the way you bring that back. За това беше всичко. Не от клипа. Ето има още. They see me rolling, they hating, controlling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. They see me rolling. Is it too late now to say sorry? Няма да се достигна времето, защото вече е 6 минути. Мари! Това е. Не знам как хората правят повече лекции, когато аз съм човек, а не когато мисля е такова. You seem to replace your brain with your heart. You take things so hard and then you fall apart. You seem to London Bridge is falling down. Every time you come around my London Bridge is falling. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. Без моля. Без моля седели. Без моля 8. Чакай, тук кабела ми пречи. Нещо кабела ми пречи. Ето е да го. Baby, I like your side. Чакай да си взема смежалките. Strength and guidance, all that I wish is for my friends. Nobody makes it from my ends. I had to bust up the silence. You know you got. Ето го следващото. 7 years old, mama told me go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Once I was 7 Гледайте years следващото. Да. Don't want to, but I can't put nobody else above you. I hate you, I love you, I hate that I want you. You want her, you need her, and I'll never be. Don't want to, but I can't. Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me? But I'm lying here alone, so I put you in a song beside my heart beat, beat, beat. Listen to my heart beat. О, съжалявам, сгледах се в едно пиле. Как седи върху дървото и изведнъж пада. Даже всяка една. Шегувам се, просто се загледах в едно цвете. I'd like to be everything you want. Hey girl, let me talk to you. If I was your boyfriend, never. О, Давид. Колко са коварни, бе, колко са блинисирани. I'd like.
Не ще направих. Добре. Everything you want, hey girl. Let me talk to you. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I'd keep you on my own, girl. You'd never be a. Аз съм на Ботевград. Надявам се, реагирате много, да ми пише отзад. Долу в коментарите ми пише дали котенцата на Кинди са излезнали. Чуваш ли ме? Пиши ми дали котенцата на Кинди вече си щъкат по двора. И Бобка дали ги лае ги. Girl like to win me back. Hey now. But is mama doing this like that? Написах Уи от Hey Now, защото бъкета. Only got $20 in my pocket. I'm looking for a come up. This is I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm looking for a come up. This is Това не знам дали ги виждате, защото I'll be there. You can't come. I got that sunshine in my pocket. Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I got that sunshine. Sit back and watch. I need you right now. I need you right now. So don't let me down. Надявам се да мога. Гледам хора просто. Може да My bitch got a body like Alba. Listen to my heartbeat. Saying do you love me? Cause I knew you were trouble when you walked in. Shame on me now. Two faces I've never been. So you put me down. Oh, I knew you were trouble when you walked in. Защото имам само 3 минути да снимам. Вече 2 почти. Това е тъпо, така че няма да ви го показвам. Камион ме блъсна, трактора ме гази, ме товари, една лека кола. Камион ме блъсна, трактора ме гази, багер ме товари, една лека кола. Падна ми телефона. Не, сега купим само време. Абе, ще стигна до тук. Да. Това е само тъмно. And now, someone new just falling down. Just new. What's a smile? It's on your shoe. Kikiwaka. Got a small in my hair. Skin and sand. Now run away. Now. Ето започваме си. Вижте, има само лайк от мен. И разни коментари, които... Не мисля, че сега. Тук е добричка. А сега ми удра телефона като някаква щурачка. Има само една минута! Добре, фърля ми токата. Това е тъпо. Искам да ви покажа моя сегмент. И това е, че... Да, хора, това ще бъде от клипа. До скоро!